Според здравния министър, тази война на икономически интереси не може и не трябва да засяга спокойствието на хората за децата им. Тук съм, за да кажа много ясно и категорично, че изнесената в последните дни в различни електронни медии информация за петвалентната ваксина Пентаксим, част от задължителния имунизационен календар на новородените и на българските деца, че тя не отговаря на някакви критерии, че някой щял да я забранява, прокуратурата щяла да я спира от употреба, е категорична лъжа. Гарантирам на българските родители, на майките и бащите на децата, каквото имам и аз, че ваксината Пентаксим отговаря на всички изисквания, нужни за това да бъде използвана на територията на България и Европейския съюз. Още повече, че и ваксината Пентаксим е тази, която се използва в най-много европейски държави. На въпрос за спряното предаване по темата с ваксините на журналистката Валя Ахчиева, министърът отговори. Нямам абсолютно никакво отношение нито към започването, нито към спирането на предаването на госпожа Ахчиева. Вменявате ми първо неща, които никога не са ме интересували, второ сили, които не притежавам. Министърът обясни още, че проверката на прокуратурата не е разследване срещу Министерството на здравеопазването, а е съвместна с него, за да бъдат опровергани анонимните сигнали срещу ведомството. Тя е била съсредоточена по отношение на противохепатитната ваксина Еовакс, която е за евентуална беженска криза.